детски футболен турнир в Дряново за купата на сладоледи и зида. По случай Великден, община Дряново и футболен клуб Локомотив Дряново организират и ви канят от 1 до 4 април на детски футболен турнир. Младите надежди на България от футбол 5, 7 и 9 ще премерят сили на стадионите в Дряново и Царева Ливада. От 1 до 4 април Локо Дряново посреща 28 отбора от региона и страната в спора за купата на сладоледи и зида. Патрони на турнира, заслужилия майстор на спорта Петко Петков, Благой Георгиев и националите от Дряново Пламен Николов и Станислав Генчев. С много награди и призове за децата. С медийната подкрепа на телевизия Стара Загора.